Здравейте, приятели! Как сте? Аз така духовно преминавам малко към физиката, защото тя също е важна и защото за да бъдем духовни, ние трябва да бъдем и в физически най-добро състояние и аз определено имам какво да подобря в тази област. Затова си поръчах от моите приятели Jim Beam разни неща и сега ще разпаковам пратката, която преди малко взех пред вас. Защото е забавно, вълнуващо да си поръчваш и да нещо като подарък, който си направил. И аз така си направих подарък за мен и за моите деца и трябва да започна да се грижа за себе си, за физиката си, не само за духовното, интелектуалното, емоционалното. Сега виждам, че това е... Защо е така отворено? Това е витамин D за деца, за дъвчене, който ще давам на моите деца. Както знаем, витамин D е добър за много неща. За костите най-вече, тъй като малката ми скоро си щупи ръката. Това най-вече за нея, за нейните кости. Б-комплекс. Това също е добре за децата, за сърцето, за... изключително важно. Има витамин B1, B2, ниацин, всички фолиева киселина, както знаем, за нервите, за имунната система, витамините от Б-комплекс за по-добър сън. Също така им поръчах и другите витамини, които са витамин С, които са пак за имунната система. Тя знам от майка ми, че трябва да се приемат, защото борят болестите, грипа и т.н. Това е подарък, мисля, че от Jim Beam. Да, подарък, който са ми изпратили. Манго, маракуя, флейвър. Няма захар, има кафеин, L-карнитин и BCAA. Не знам точно какво е това. Ще прочета